Конфедерална република Германия завърши рали Сараланд, пореден кръг от Европейския шампионат на пилотите. Тази годишното състезание без дължина 1211 км с 39 скоростни изпитания. С номер 5 виждате Роберт Дрокманс, който преди 4 години финишира трети на рали Златни пясъци. Роберт Дрокманс е и победител в тази годишното рали Сараланд с автомобил Ford Sierra Cosworth. Той успя да изпревари Роналд Холцер с Ланча на вашите екрани. Ето го отново Дрокманс. А трети финишира Армин Шварц, Ауди 204 и двамата от Федерална република Германия. Ето го Шварц. Дрокманс от Сиера Косуорт.